Здравейте хора, днеска сме в хотела и да чухме някаква страшна музика. Както виждате, ето вижте един човек. Цитираш и трябва да направиш. Сега ще видим колко може да такова. Сега ще видите. Я да видим дали има някой там. Защо не искаш да идваш до мен, бетати? Майка ти вика, че не искаш да идваш до мен. Не е вярно. Не е вярно. О май гад! Хора. Има нещо. Има нещо. О май гад! Не. Няма се случи. Вижте го сега, ще видите. Не е първата седмица. И на 8 след това да се слизим пак в графика. О май гад! Хора! Тати! Нещо ще види. Не, друго ти носа в колата ще дам. Колата. Ваня, успокой се. Хора! Направо вижте.